Кой разпореди това безобразие? Кой разпореди това безобразие? Гранушки, цял са като дядо Мраз, нали? Бива ли да пребиваш всеки, когото видиш мола? Едва ли ще си върне отново при нас? Гранушка каза, че ще украси къщата за Коледа, докато спя и... О, Боже, наистина го е направила! Обаче как е можа да сложат те умрели тапети, бе? То не стига, че некадърно и само тая стая украсена. Искате подаръци от дядо Коледа? Охо, бабо! Ти тази година си нещо в голямо коледно настроение, че даже роклито си е решила да смениш. Изобщо как си се побрала? И тая брада в Турция ли присажда? Боже, направо нямам думи. A few moments later. По Коледа май верно стават чудеса. Гранушка се е сетила да тури лута сама. Не, дядо Коледа е успял да остави подаръка преди да бъде наквартиран от Гранушка. Затова ще го отворим утре на 25-ти. Хора, знаете ли как искам да бутна охата, защото знам, че Гранушка се е трудила за нея. Сори, бабо, ама така се чувствам по-комфортно и носталгично.